Здравейте, мили хора! Нашето приключение в Източни Родопи продължава. Ако сте пропуснали първата част, ще я намерите в описанието. След нощувка и закуска в град Кърджали се отправихме към първата ни спирка за деня, а именно крепост Моняк или Моняк, не съм много сигурна къде е ударението. Изходната точка за крепостта се намира само на около 10-15 минути от града. Ще ви оставя в описанието и точни координати, къде може да паркирате колата. Пътеката, по която се върви, е доста широка и в началото почти равна. Има си маркировка синя на цвят, ако случайно нещо се объркате, защото в началото имаше няколко така разклонения. След вчерашния слънчев и приятен ден, днес времето беше много облачно и мрачно. Поне не беше толкова студено, да можеше спокойно да се разхождаме. Не знам за вас, но аз обожавам есенните разходки. Да, няма цъфнали цветя и зелена, но някак си се усеща едно спокойствие. Природата притихва и е пълна тишина. Да не говоря пък за красотата на обагрените дървета. По пътя видяхме и доста такива лилави мензухари и бяха много красиви. И може би точно Родопите са едно от най-подходящите места за есенна разходка. Споделете в коментар дали и вие мислите така. Пътеката към крепостта се изкачва плавно и колкото по-нагоре, толкова повече гледки се откриват. В един момент от широк път се преминава през леко такъв каменист участък, а след това се навлиза в Борова гора. Ако нямате търпение да стигнете върха за гледки, малко преди самата крепост, може да се отклоните вдясно и пред вас ще се открие панорамна гледка към язовира. На нас ни отне около час и малко да изминем целия маршрут, като аз бих го определил за лесен. Става за малко по-големи деца, както и за разходка с кучета, примерно, защо да не. Няма някакви опасни участъци, освен самия връх, който трябва да се внимава, разбира се, да не се сурнете надолу. Тук вече се вижда западната порта, една от малкото останки от крепостта. И тъмън си мислех, че сме стигнали, но се оказа, че има още около 10-15 минути до самия връх. Сега ще ви разкажа и малко повече за крепостта. Моняк е средновековна българска крепост, смятана от хрониките по-скоро за замък. Тя е една от най-големите и известни в Родопите. Разположена е върху възвишение, наричано Шеста крепост, високо 586 метра, едно от най-високите укрепления в планината. Построена е през 12-13 век върху останки от стар римски градеж. Крепостта има много важно стратегическо значение. Тя е пазила прохода железни врата и подстъпите към средновековния град около манастира Свети Йоан Предтеча. Подстъпите към върха са били изключително трудни и всеки, който се е приближавал, е можел да бъде забелязан. Главният ход се е намирал от запад и е бил защитен от две правоъгълни кули. Северната е била плътен трапецитовиден бастион, а южната била няколко етажа и днес се е запазил с височина до 7-8 метра. От входа стената продължава на юг, следвайки терена и достига до отвесна скала за височина над 50 метра. Общата защитена площ на крепостта е била около 50 декара. Тук панорамите се откриват в почти всички посоки. Освен град Кърджали и язовир Студен кладенец, от върха може да видите и прочутия въжен мост, който води към село Лисиците. Тук направихме и кратка почивка и хапнахме много вкусен кекс, след което се отправихме към следващата забележителност. Сигурна съм, че много от вас са чували за перперикон и Татул, но знаете ли, че в района се намира точно толкова впечатляващо място? След крепост Моняк се запътихме югоизточна посока спрямо Кърджали. На около 40 минути от града, близо до село Биволяне, се намира скалното светилище Хараман Кая. Колите оставихме на една отбивка вдясно, ще видите табела и широко пространство за спиране. Оттам до самия скален комплекс отне около 15-20 минути. Аз бих ви препоръчала да си отделите поне час и половина за цялата разходка. Харман Кая е от онези впечатляващи, но все още слабо познати места, които разкриват ценни сведения за тракийската култура. Професор Валерия Фол го определя като най-внушителното от всички документирани скално изсечени светилища в Родопите. На това място ясно личат следите от вероятно най-значимите тракийски градове по нашите земи. Открита е керамика, която позволява обекта да бъде датиран между 6 и 1 век преди Христа. На платото ясно се различават две изравнени площадки, известни като големия и малкия Харман. Оттам идва и името на светилището. Големият е с диаметър около 15 метра и издълбан полукръг, наклонен леко на юг, а малкият е около 10 метра и ориентиран на север. И двата хармана са обградени с концентрични кръгове с ширина между 0,3 и 1,4 метра.
които постепенно се разширяват. Тези кръгове са прорязани от линии, вкопани в скалата. Според някои учени, площадките са били използвани за жертвоприношение, но по-достоверната хипотеза е, че са служили като праисторическа астрономическа система, своеобразна обсерватория за измерване на годишните цикли и за определяне на моментите на лятното и зимното слънцестоене. Смята се, че астрономическите наблюдения тук са се извършили още около 2000 година преди Христа, а ритуалите са били посветени най-вече на култа към Бог Слънце и плодородието. В района на светилището могат да се видят разнообразни скални изсичания, помещения, кръгли стъпецовидни ниши, щерни, гробови съоръжения, жертвени места, басейни и стъпала. Първите археологически проучвания са направени през 1941 година от професор Васил Миков, който описва мястото като голям тракийски град. Според изследователите, ако работата бъде продължена, има вероятност под пластовете на платото да се разкрие цял рано тракийски град светилище, подобен по мащаб на Перперикон. Един забавен факт за мен, аз като дете си мечтаях да стана археолог и може би за това толкова много ме привличат тези места и са ми изключително интересни. Честно да ви кажа, не знам дали трябва да се радваме, че такива места не са изследвани до толкова и са останали далеч от туристическия поток, или е тъжен факта, че имаме толкова богата и интересна история, която държавата няма интерес да изследва и да популяризира. Не мога да обясня това чувство, но на мястото аз усетих много силна енергия, без реално да знам историята на светилището. Просто го усещах много странно и мистично, не мога да ви го обясня. Други две места, на които съм се чувствала по абсолютно същия начин, са Бегликташ, което е светилището на морето, както и Караджов камък. Определено има защо тези места да са били светилища. Съвсем наблизо от Харман Кая, на около километър, се намира и религиозния комплекс Елмала Баба Теке. Ние се отбихме до комплекса, но беше затворен. Въобще не ми се тръгваше от Харман Кая, но доста напреднахме за времето и си отправихме към последната забележителност за деня. Очакваше ни около час и половина пътуване до град Ардино, а след това още 3 часа до Пловдив. Това също е едно от най-популярните места в Източния Родопи, а именно Дяволския мост. Нещо, което е важно да знаете, че има работно време и има входна такса от 5 лева. Аз лично нямам против такива обекти да имат вход, но поне да се поддържа повече, защото наоколо беше доста обрасло и някакси не изглеждаше добре. На мястото има обособен паркинг и до самия мост се стига по алея за около 5 минути. През годините съм виждала много снимки на моста, но честно казвам не си го представях толкова голям и впечатляващ. Счита се, че Дяволския мост е построен през 16 век по заповед на султан Селим I. Мостът е свързвал горно-тракийската низина с Беломорска Тракия и Егейско море. В днешно време той е неизползваем, защото пътеката, през която са минавали хиляди хора по това време, вече обрасва и не съществува. Мостът е известен със своите внушителни каменни арки, които се издигат над реката и създават уникален пейзаж. Той представлява майсторство на средновековната архитектура и инженерство. С дървената на моста местните хора обясняват с друга легенда, че в него е вградена сянката на млада невеста. Тя е носила храна на майстора, който го е правил, Оста Димитър от Неделино. Майсторът вградил сянката на момичето, за да остане моста здрав за векове. А скоро след края на строежа момичето починало. Но загадките не спират до тук. Върху един от ключовите камъни в централния свод специалисти са открили гравиран печат на цар Соломон. Това кара археолозите да предполагат, че има връзка между моста и светилищата в Родопите. Местните от векове разказват, че точно този мост на Търкарда е най-опасното място след залив Слънце в Родопите. Според легендите, в скалите наблизо ясно се вижда отпечатък от кръка на дявола. До ден днешен при слънчево време отражението на дявола може да се види във водата, а мостът носи името си Дяволски. Ако сте останали до края на това видео, благодаря ви, че бяхте с мен на поредното интересно пътуване. Ще се радвам да ме подкрепите, като се абонирате за канала и оставите коментар. До скоро!